Добре дошли на участниците, на родителите, на приятелите и на представителите, много важно, на община Пловдив. Имаме и честта с нас да бъде заместник кмета по културата господин Пламен Панов и всички сътрудници, които работеха от общината за този проект. Давам думата на професор Людмила Ангелов, председател на журито. Здравейте! Много ми е приятно, че за втора поредна година сме тук в тази прекрасна зала, за да случим последния ден. Не би го нарекал най-важния, но все пак деня, в който ще връчим наградите на отличените в конкурса и ще имаме след това възможността да ги чуем тук, един прекрасен Стейнуей, да свирят за нас. Много бързо, само да кажа, моята лична равносметка, предполагам, че и на моите прекрасни колеги от журито, е, че се убедихме отново, втори пореден път, че за наша огромна гордост в България има чудесни, млади, талантливи пианисти, които показаха в тези няколко дни, в които бяхме заедно с тях, първо на семинарите, след това на самия конкурс, показаха, че носят това пламъче, което всъщност ние искаме да открием и да поощрим. Пламъчето на Милчо Левиев, това, което той правеше на времето, като един много широко скроен музикант, човек. И според мен това е мисията на този иначе малко необичаен конкурс, да намери такива личности, да намери такива млади таланти, които да импулсира, да вдъхнови, да следват пътя, който Милчо така успешно извървя, неговия творчески и артистичен път, и да се опитат да бъдат себе си в това, което правят, независимо от стила. Ние поощряваме различни стилове да се изпълняват, такава е и конкурсната програма, това е изискване за всички участници, независимо от тяхната възраст. Чудесно беше, че и тази година имахме участници в две от възрастовите групи, които свириха и собствени композиции. И какво по-хубаво, по-прекрасно нещо от това да можем да чуем, именно от съвсем млади, че има такива млади таланти, български пианисти, които искат и да композират, да ни накарат да чуем техния глас като музиканти. Това е наистина прекрасно и достойно за уважение. И да кажа, че наистина благодарим много също на община Пловдив и на всички, които правят възможен този конкурс, че това са едни прекрасни 5 дни, в които наистина за нас беше изключително удоволствие да общуваме с младите пианисти, с публиката и да се опитаме да бъдем полезни и да направим така, че тяхното развитие да е в една още по-възходяща линия. Благодаря. Мога да добавя, че тази година, за първа година, и Национален фонд култура ни помогна за конкурса, както и наши приятели, спонсори. Антонина не я виждам, но виждам госпожа Семечева, която учреди нейна наградата Одеон, както и Нов български университет, който също учреди негова награда на Нов български университет. Децата ще ги получат тези награди, разбира се. И сега, може би, Николай да започне церемонията все пак. Добре. Ама ще ги обявяваме, нали? Аз се да обявявам. Да. Вие ще сте. Да, аз ще ви ги подавам, ако искате, че е дебело. Обявявай ги, аз мога да ги подавам. И така. Окей, добре. Много Значи... Забравих много важен човек. Пред нас е... Къде си? Чакай, че не те... Ето, къде си?
Нели Попова с музикалното училище, която ни приютява с толкова много любов. Тя създаде и визията на нашите медали, така сме и много, много, много благодарни. Нели. Наистина, благодарим за чудесните условия в музикалното училище. Чувстваме се винаги там чудесно и прекрасно е да сме в училището, в което е учил Милчо Левиев всъщност. И колко още други много големи български музиканти. Така, ще започнем с обявяването и връчването на наградите от най-малката възрастова група. Втора награда се присъжда на Хрисияна Савова. Също втора награда се връчва на Дарен Ехранов. Това е нашия най-малък участник. Да, Дарен е само на 11 години. Първа награда в първа възрастова група е за Константин Кънчев Канц. Добре. Да не казвам. Сега преминаваме към втора възрастова група. Трета награда е присъдена на Алиса Грицан. Втора награда е за Борис Дочев. И във втора възрастова група има две първи награди. Едната е за Радослав Чиколов. Има, предвидено е. Вече колекционираш. Да. И другата първа награда е за Антонина Кирякова. И сега стигаме до третата възрастова група, т.е. най-големите участници. Втора награда е за Йоанна Лора Василева. Преди да обявим вече големите награди, журито реши да даде две специални награди на журито. Едната от тях е за Дарен Ехранов за най-млад участник в конкурса. Другата специална награда на журито е за собствена композиция. Тя е за Константин Кънчев Канц. Имаме и една специална награда, Одеон, която е предоставена от госпожа Тони Симитчиева. Тя се връчва на Вероника Илиева.
Така, сега нека Вероника да остане тук, защото тя става единия от носителите на специална награда Милчо Левиев. Това е всъщност една от... Да, нека, може би, Вики да каже. Една от големите награди Милчо Левиев на Сдружение Милчо Левиев за Вероника. И втората такава награда, в смисъл също специална награда Милчо Левиев от Сдружение за култура и образование Милчо Левиев е за Мариела Низамова. И стигаме до най-важната награда, Гранд При от втория национален музикален конкурс Милчо Левиев. Тя е за Виктор Вичев. Той е винаги много сериозен. Има един специален подарък за него. Заповядай. Това е една плоча, която Милчо си беше отишъл, но аз заедно с Валери Костов, който ето тук, композитора Валери Костов, и с нашия менеджер, приятел, дори кум на нашата сватба, спонсорира това да се издаде не само като CD, но и като двоен албум. Ние завършихме след Милчо това с помощта на 45 музиканти от цял свят, които работеха про боно. Един уникален албум, бих казала, и като създаване, но и като каквото съдържа вътре. Това е класическа музика, представена в джазов вариант, Виктор. Така че сина на господин Иван Минчев, който за съжаление е компания с Милчо горе, Михаил Минчев, изпрати това за голямата награда, подарък. Сега одеве стана въпрос за това. Има още една награда от Нов български университет, която е за 30-часов курс в рамките на следващата учебна година. И тази награда също е за Йоанна Лора Василева. Не знам дали ще се поправи тази грешка. Поканихме тук цял кмет, за да връчи Гранд При. Да го повторим? Да го повторим. Виче, върни наградата. Вижте, това има много общо с джаза, който се случва в момента и разбира се случват и такива неща. Извинете ли, но ние също сме много, как да кажа, възбудени, приповдигнати от всичко това, силно развълнувани, така че молим за извинение. Гран При за Виктор Вичев ще връчи от името на общината господин Пламен Панов. Аз само да взема думата за малко, стават такива работи. Но важното е, че за втора година правим нещо, което се роди преди 2 години и половина, може би, с много любов, именно този конкурс в памет на Милчо Левиев. Правим го, защото първо се роди наистина с много любов, второ, защото го дължим на човека, на твореца, на пловдивчанина на Милчо Левиев и защото искаме неговото наследство да продължава да се предава от поколение на поколение. И всички тези даровити хора, които виждаме тук, тези деца, ще продължат именно неговото дело.
Чест прави и на Вики, че има енергията да организира всичко това. Чест прави и на това авторитетно жури, че е тук и искрено ви благодаря, защото един такъв конкурс става авторитетен именно и заради такова високо професионално жури. Чест прави, че нашето музикално училище е много активно. Чест прави, разбира се, и че Национален фонд култура също подкрепиха това. И ние трябва да го изискваме всъщност те да го правят, не само общината, всички заедно. И на добър час на всички, които са лауреати, всички, които участваха и които ще продължават да се развиват тук в нашия град. Благодаря и на добър час. Както и в първото издание на конкурса, ние като, като част от неговото семейство, не искам да кажа като жури, защото в случая става въпрос за преподаватели, някои от преподавателите на тези млади пианисти. Искаме да им отдадем заслуженото признание с такива дипломи. Така че тази година те са за Евгений Желязков. Вероника ще го получи, защото той е нейн учител. За професор доктор Александър Василенко. Имаме двама лауреати, негови ученици. И за госпожа Светлана Косева от музикалното училище тук в Пловдив. Всъщност само да добавя, много е важно, че преподавателите на всички тези прекрасни млади пианисти ги насърчиха и ги подготвиха, за да могат те да дойдат тук, да участват в конкурса. Нещо, което е наистина достойно за уважение и преди всичко ние сме много благодарни, защото без тяхната помощ, без тяхната всеотдайност трудно може да се подготви една такава програма, която не е малко извън каноните на обичайното, което се случва по конкурсите. Така че това, че те поощряват и подготвят младите пианисти, наистина благодарим за това. И сега тук имаме за всички, които помагат, които правят възможен конкурса, имаме дипломи за принос, за значителен принос в организирането и реализирането на втория национален музикален конкурс Милчо Левиев, град Пловдив. Първият от тях, разбира се, е за община Пловдив. Моля, господин Панов. Нели Попова-Коева в качеството и на директор на НУМТИ Пловдив. Много благодаря. Много благодаря. Наистина за мен и за всички учещи и работещи в Пловдивското музикално училище е чест и удоволствие този конкурс-фестивал да се случва в училището на Милчо Левиев, в града на Милчо Левиев. И се радвам и се надявам все повече да се разраства и да се откриват такива прекрасни таланти. Благодаря на нашите преподаватели, които включват участници, като Елена Велчева, който носител е на Гран-при, и Светлана Косева, която е на първия конкурс, както и студенти, които са вече. Пловдивското музикално училище продължава да носи славата на Милчо Левиев. Благодаря на Вики. Благодаря на журито. Следващия такъв диплом е за Българска национална телевизия, която отразява събитието и е, както и в първото издание, партньор на втория национален музикален конкурс.
Госпожа Тони Симичиева, която, както чухте, връчи и една награда. Единственото нещо, което мога да кажа е, че съм горда и щастлива да бъда част от тази общност, която прави възможно това събитие. Благодаря, Вики. Следващия диплом е за АК Glass of Wine. Това е прекрасен клуб, в който по традиция вече втора година направихме много интересна прожекция с документални кадри от концерти на Милчо Левиев в една прекрасна атмосфера и с хубаво вино. И понеже това е Аглея Канева, нека да остане пак тук, защото има и персонален, освен нейното участие, очевидно в лайн събитието. Тя помага много за всичко, което се случва, така че има и за нея лично един диплом. Следващия диплом е за госпожа Антоанета Калоферова. Мисля, че няма. Да, добре. Госпожа Звездалина Коларова. Много, много важен член от екипа. Госпожа Нина Найденова, която всъщност е контакта и човека, който прави възможно това ние тук да направим това награждаване и концерта от Пловдивска опера. Мисля, че я няма. Светослав Николов, Светлю, от програмен директор на Jazz FM радиото. Той предполагам, че също не е тук, но изключително важен медиен партньор за конкурса. Следващия диплом е за Мико Дизайн. Наши спонсори, не знам, мисля, че и тях ги няма, но можем да ги аплодираме. Госпожа Кристина Костова, дали е тук? Да. Нашата дизайнерка. Дизайнерката на цялата визия на конкурса. Така. Това е за София. Ботаник, това е за София, този всъщност един спонсор от София. Оставяме и тук този диплом. И, както се казва, last but not least, госпожа Блага Георгиева. Всички финанси, много важно лице. И имаме, малко сега нелепо е сами да си ги раздаваме, но за журито госпожа Вики Алмазидо. Алма матер на всичко това. Този е моя, мен ме знаете. Нищо, по-бързо. Антони Дончев. Константин Добройков. И също много важен човек, освен че е член на журито, Николай Желясков, който е в случая дясна ръка на Вики в цялата организация. И сега най-важното. Да оставим вече възможността на... добре, хубаво. Да. Госпожа Калоферова е вече тук, така че нека да връчим нейният диплом. Моля, заповядайте.
Подарък за теб, миличка. Разбрах. Антонина също така е създател на сайт на Милчо Левиев. Един изключителен човек и приятел. Нашия принос на хората, които подкрепяме идеята, е много нищожен в сравнение с това, което госпожа Алмазида прави. Аз мисля, че всички аплаузи трябва да са към нея, защото хората, които подкрепят изкуството, дават вярата, че ще ни има, ще я бъде тази държава. Този талант трябва да се подкрепя и мисля, че аплаузите са първо за нея и после за децата, които неуморно потвърждават, че има защо да се работи. Имаше подарък от Ники. Ще изчакам да ви видя. Благодаря. Добре, мисля, че вече е ред на музиката. Където свършват думите, започва музиката, така че ще чуете прекрасни изпълнения от всички участници в конкурса. Така решихме всички те да свирят и приятно слушане ви желая, защото със сигурност ще ви доставят удоволствие. Казвам се Дарен, на 11 години и ще изсвиря Страшния вълк и Червената шапчица от Александър Владигеров. Добър ден, казвам се Християна Савова и ще свиря токата от Пирсън Кан.
казвам се Константин Кънчев-Канц и ще свиря две мои композиции. Първата се казва Кристали, втората Мелници. Здравейте, казвам се Алиса Грицан и ще свиря боса нова на Милчо Левиев.
Аз съм Борис Дочев и ще ви изпълня Антивалс от Милчо Левиев.
Здравейте, аз съм Антонина Кирякова и ще изпълня аранжимент за пиано на християнската песен Amazing Grace. Здравейте, аз съм Йоана Лора Василева. Ще изпълня Буз 9 на Милчо Левиев.
Здравейте на всички, казвам се Радослав Чиков и ще изпълня етюд номер 1 на Георги Арнудов и студия 1 на Милчо Левиев. Здравейте, аз съм Вероника Илиева и ще изпълня ариета от Панчо Владигеров и Нощно настроение от Милчо Левиев.
Здравейте, казвам се Мария Низамова. Ще чуете две произведения. Първото Братя на Милчо Левиев, второто Токатина от Христо Йозеф.
съм Виктор Вичев и ще ви свиря Демнично утро от Милчо Левиев и след това първата пиеса и четвъртата пиеса от моят клавирен цикъл Звукови картини. Прелюд и Без дна.
по време на награждаването Вики каза нещо за джаза. Пропуснахме господин Панов да връчи наградата. И имаме още един много голям пропуск, който с голямо извинение, което трябва да отправим към преподавателката на Виктор, госпожа Елена Вълчева, която всъщност има много голяма заслуга за това, което чухте. Разбира се, той е един прекрасен, млад, талантлив музикант, но нека да отдадем заслуженето и на нея с един аплаус. Разбира се, ще имаме грижата и да оформим и нейния диплом. Отново се извиняваме за този пропуск, но в никакъв случай не е нещо нарочно, а просто пропуснахме. Много съжаляваме и с това всъщност приключва тази церемония по награждаването и прекрасния концерт на тези още по-прекрасни млади хора. Пожелавам аз лично и от името на журито големи успехи и от тук за напред. Носете своето с вас, където и да ходите. Носете българското и, разбира се, тези завети, които ни остави Милчо Левиев. Пожелавам ви успех!